В българската родова система, в нашият род, ние приемаме като част от нашето семейство и род домът, в който живеем, или по-точно домът, който е близък до сърцето ни. Много често той съвпада с родния ни дом, но може и да е домът, който ние сме построили, в който сме вложили усилия, мечти, желания, труд, средства, време, нали всичко това. Разбирате, че това е силна емоция. И в нашия български род влизат нашите домове. Ето за това ние, българите, няма нужда да си обясняваме един на друг колко е важно да имаш дом, твое жилище. И изумяваме света, като сме там на първо място в Европа по притежание на лични жилища. Хората по света това не го разбират, финансово не го разбират, не им идва как така ние с това е нашето и защо изобщо се стараем да имаме собствени къщи, но знаете, че копнежа на много от нашите предци и на нас самите е да си имаш твой дом. Така че това се случва. Именно защото в българската родова система, която е свързана най-вече с стихията на земята, домът представлява земята, представлява нашето тяло, представлява нашата същност, представлява самият българин.